Айде за нова година! Да, не се вижда толкова, но си струва. Ей, какво е яко, бе? Не ме е страх, бе. Бих се хвърлила. И там е много яко. Това е прекрасна гледка. То навсякъде гърмят, бе. Ей там, на всяко место, на всеки ъгъл гърмат. Мале. Ела да видиш само това. Много е яко. Гледай, ама ело там, ело. Абе, тате! Детето снимаме. Много криво! Аз си лудя. Това е прекрасна гледка. Прекрасна гледка, никога няма да го изстреля. Вижте, от летото ги пускат. Да? Магазина. Да, знам, ето там е магазина. Виж и там, във всеки И ъгъл. от другата страна има. На другия прозорец, в другата стая. Искаш ли да ходим от другата стая? Аз ходих, ако искаш ходи да гледаш. И там също има. Не, тук. Я виж. Мали. Искам да отворя прозореца или да отида навънка. Леле, виж колко е леко. Да, в България, две пиратки хвърлиха и готово. Виж колко е яко, бе. Направо чулки взело. Нали, колко е яко. Сме някъде по-нависоко, наш колко ще Знам. Там да сме. Я погледна. Май гад! От другата страна е много по-свежа. Да, знам на дъното и ето там също по-започна. Може ли да отворя? Мале, колко е яко! О, Боже! Е много яко. Мале, аз искам навънка. Хора, това го правя само заради вас. Да гледате. Колко е яко. Малепа. Красиво. Не е изобщо страшно. Малепа на там. Ходи оттатък, къде ще остава. Бързо. Яле! Там ги пуска. Какво заснех тук, що? Мале, ма те го въглед. Сега ще заредат още. Мале, тук е по-яко. Тази. Да, виждам. Чакай, тук да гледам. И как го правят, бе? Я да видим, бе. В Германия са много смели, бе. И от тук се виждат другите. Да, знам, те са от другата страна. Не искаме и тия да снимам. Защото е много яко. Видам. Да. Мали, никога не съм виждала през живота си и това.
Това ще си го заснема и ще си го паза. Защото това е много яко, бе. Мале, колко е яко. Мен изобщо не ме е страх, мога да отида и да се хвърля. Виждам. Ще се хвърля, отивам да се хвърля, мамо, харесва ми. Отивам да се хвърля. Не влизай с празни ръце. Аз няма да хода долу. Не влизай с празни ръце. Мале, повишен си човек. Там. Той се хвърля. Или тя, защото е баба. Теш. Много яко. О! Много е яко. Това е най-дългото ми видео. Виж ме, най-сгърмя, ей там, бой! Мале, какво гледам? Ти по земята, да. Мале, аз какво гледам, бе? Това е чудо. Виж там какво е красиво. Да, знам, само да се вдигне и ще видим. Да, свърши, беше много яко. Ама и там. Искаш ли да видим оттатък? Айде да видим. Сигурно хвърлиха по... още по-малко. Ох, това е най-якото ми нещо ever, което съм виждала. Но в България знаеш ли колко малко гърмяха? Два пъти, три. Да, браво. Браво на германците. Че хубаво. Това знаеш ли че цял живот ще ти го припомням това, като гледаш това видео. Искаш ли да го качим в Фейсбук? Ей, я виж път там. Е там. О, да, знам. Искаш ли да хвърлим и другата става пак? Чакай сега тук пусна. Ако има нещо пак, ме моля ти са. Хора, ама тук, нали си знаете, че съм в Германия. И тук съм много по-хубаво. Защото в България при нас пускаха само по 5. И тук пускат по 600 хиляди, бе, не спират. Това е най-якото ми нещо ever. Това е най-якото ми нещо ever. Мале, ако знаете как гърми отвънка. Ей, колко е яко. Опа, идвам! Идвам! Ето, свърши. Пак ти тук пускаха. О, пак ли? Ма не знам как не щупиха колите. Не знам. Как го мият. Бре, чакай да видим, бе. Бре, отивам от другата. Писма ми тук, няма да няма. Немо, загаси. Много яко. Мале, ма това е много дълго, бе. Ей, как летят.
Ма кога ще спрат, бе? Това видео цял вечер ли да го снимам, бе? Много яко, бе. Не... Хора, аз снимам толкова дълго заради вас. Защото никога няма да видите това на живо. Просто го снимам, за да ви е весело. Между другото, пожелавам на всички много празници и много късмет. Да сте живи и здрави, винаги така усмихнати. И много късмет. О, защо не хвърлят пиратки? Ей, тук е. Да напишат 26-та година. Ей, тепам. Отивам в другата стая, тук е много скучно. Отидехме чак по врата на земля. На майка ти. Мале, котката влезна. Ай, боже, майко ме. Ма защо я хвърлиха там? Оставиха я там. О, мага. Те да си правят някакви експерименти, бе. Е много яко, бе. Мамо, знаеш какво стана? Ето тук, не, загаси, ето там хвърлиха една пиратка и стана много хубаво. Бати, още не могат да спрат да гърмат, малили. Ма те от един час гърмат, даже още от вчера. Даже още повече гърмат, бати, пиратките, бати. Мале! Гледай какво става, аз и майката, гледай. Ейо. Това тук. Да, знам. Да, ето там туриха нещо си в фърчи. Фърчи направо. Нали, виж па там. Защото Никола се снима, то направо е уникално като човек, аз съм виждала в живота си такова нещо. Ама виж! Гледай какво е направо се едно дъжвали. От пиратки, да. Все съм виждала такова нещо, като тук никога не съм виждала човек. Майка, какво е, виж? Ох, майко, изпарах си акула заради тебе. Мале, И те ги пускат тук пред нас. Гледай. Ей, там. Виж. Да, много яко, бе. Ох, ама много гърнат. Ето там. Там е много гърмеш. Я да видим на другата страна, искаш ли? Ти стой тук, ако има нещо ме витни. Даже Много е виж. яко. Чичо ти, Дудо. Бързо. Не спират. Мале. Ма то фърчи, бе, фърчи. Ох. Отивам в другата стая, там е по... Мале. Тя на майка си е красива, няма нищо никога да. Ще пуснат. Бързо, докато не съм закъсняла. Това ще е много интересно. Между другото, не знам как тия хора не се плашат да слагат. Ето тук пиратки.